В последните 2 дюн, четвъртият международен летен лагер на българската карате Кьокушин федерация, се провеждат изпитите за степени, където бойците трябва да показват всички усвоени техники, своя демонстрация на ката, а кулминацията са спарингите или така наречените боеве кумите. В присъствието на инструктори от Япония на лагерът се води подготовката на близо 500 бойци, както от България, така и от Русия, Китай, Япония, Швеция, Шотландия, Украйна, Полша и Грузия, голяма част от които са деца. Сред специалните гости е председателят на Федерацията по Кьокушинкан Канчо Рояма Девети Дан, под чието ръководство се набляга на актуални техники и приеми. Помагат му китайският специалист сенсей Сун Ли и Шихан Хирото Оказаки. Международният лагер събира бойци от цял свят, за което само може да благодарим на организаторите. Събитието е значимо, а изпитът след него е логичен финал. Българските бойци са добре подготвени, сериозни са, тренират с голямо желание, имат знания и ги показват. Доволен съм от показането в Кихон, задължителният набор упражнения и техники, които следва да се изпълняват, за да се придобие необходимото майсторство. Освен това, отработихме ката демонстрацията, наблегнахме на физическата сила и възможностите за реален бой. С тренировките с оръжие пък окончателно ще ги тестваме. Българите са добре подготвени, както и нашите състезатели. Всичко, което правим в Япония, го отработихме и тук. Очевидно няма разлики в методиките. При нас има висока оценка за възможностите на българите. Гостите от страната на изгряващото слънце водеха и подготовка на групите с червени пояси. Символ на кръвта на учителят и създател на Кьокушин Сосай Масуцато Ояма. Те имат и решаващият глас при определянето на новите степени на изпитване. С лагера в Камче с международно участие за четвърта поредна година нагледно се демонстрира, че Кьокушин е сред основните спортове в страната. Лагерът е безплатен за всички членове на българската карате Кьокушин федерация, като всичко е осигурено от спонсора на най-твърдият стил застрахователно акционерно дружество Армеец.